Стоянов. Владимир Николов овладя на гърди. Добре разпредели към Венцислав Керчев. Идва момента за подаване. Остър пас и гол за Славия. Денислав Александров извежда белите напред. Прекрасно развитие за тима на Златомир Загорчич. След като остана с човек повече на терена, веднага успя да материализира. Прекрасно развито нападение от ляво. Всичко започна от Владимир Николов, който хладнокръвно владя топката, разпредели я към Венцислав Керчев. Александър Колев застана много сериозно в средата на терена. Патрик Ланса с възможност 1-0 за Крумовград. Александър Колев бе архитекта на тази атака. Патрик Лан завършва по най-добрия начин. Минутата е 20-та. Оттам насетне подаването бе брилянтно. Няма никаква засада. Поколеба се Кристиян Томов дали да излезе или да остане в очертанията на наказателното поле. Това даде отлични предпоставки за Патрик Лан да завърши с едно докосване без никакви проблеми. Бразилският офанзивен футболист с номер 17 дава аванс на своя тим. Разбира се, попадението ще бъде разгледано, но струва ми се, няма как да говорим нито за нарушение на... Его фудър за Крумовград. Късо изпълнение. Серкан Юсейн с подаване на далечната града. Възможност за Матей Шимич. 3-0 за Крумовград. Първото полувреме на днешния двубой е просто перфектно за играчите на Станислав Генчев. Почти всяка дала се възможност в предни позиции. Бива превърната в гол. Футболистите в синьо ще бъдат толкова категорични. Изпълнението на статичното положение е просто брилянтно. Късо подаване, центриране на далечната града. Там Божидар Кацаров сваля топката към непокрития Матей Шимич, за когото остана най-лесното. И по този начин хърватският футболист, който обаче прекарва Оливер Къмдем. Дълго подаване към Димитър Илиев. Димитър Илиев успява добре да овладее и да изведе Петър Андреев сам срещу Янко Георгиев. Гол за Локомотив Пловдив. 3-1, минутата е 54-та. Ето това може Димитър Илиев с гръб към противниковата врата. По прекрасен начин успява да овладее топката и да изведе. По този начин прави двубоя още по интригуващ. По много подобен начин Александър Колев изведе Патрик Лан за първия гол на Крумовград в хода на срещата. Отлично отиграване и на Димитър Илиев, и на Петър Андреев. По една победа и две равенства. Сега Станислав Генчев може би ще вземе известно преимущество в това своеобразно съревнование. Удар на Александър Колев. Тук прошка за Локомотив Пловдив няма. Гол номер 14 за Тарана на Крумовград. Великолепно изпълнение с глава, оставен абсолютно непокрит около точката за изпълнение на Дуспа. 4-1. Центриране от тъгловия удар. Много странно бе оставен непокрит Александър Колев. Може би най-опасният играч в синьо. И футболиста, към когото трябва да бъде отправена огромна част от вниманието на бранителите на Локомотив Пловдив. С цялото време на света да се придвижи към топката и да я отправи този наистина неспасяем удар във вратата на Кристиян Томо. За момент състава на Ботев Пловдив с човек по-малко на терена. Съвсем скоро това ще бъде променено. Каква грешка обаче сега е шанс за Ботев Пловдив. Ум Емануел с изстрел и топката попада във вратата. 1-0 в полза на Ботев Пловдив в 32-та минута.
каква грешка само от страна на Принцо Кезие. Прави така, че и деветия го удар в двубоя за Арда да не донесе завършващия изстрел. Цонев. Добре видя Томислав Йорданов, който добре овладя и с едно докосване връща топката към Борис Тютюков. Резултатът е изравнен. Какво влияние може само да окаже даден футболист, появявайки се от резервната скамейка с първото си докосване до топката Томислав Йорданов. Страхотна реакция от състава на Арда. Ето пък какво носи рискът да избереш Ехиджел Каки за десен крайен бранител. Именно играч с номер 4 трябваше да се справя с много по-високия от себе си Борис Тютюков. Центриране на Томислав Йорданов на близката града. Топката попада в мрежата. 2 на 1 за Арда. С петия си точен изстрел играчите на Николай Киров правят ключова крачка към трите точки и към пълния обрат в двубоя. Арда да посегне към трите точки. Тук ще бъде записан автогол на Йонас Там. На близката града бе насочена топката. Пламен Крачунов не успя да я продължи, но... Пламен, който мина зад гърба на Брадли Денойер. Първа възможност за домакините. Кватво дуа изстрел! 1 на 0 за Лудогорец. По-малко от 120 секунди след началото на двубоя и Лудогорец намира път към вратата на Гоставо Мусато при първото по-добро положение, което домакините откриват пред себе си. Подаването е за Фернандо Каранга. Той ще стигне пръв до топката и ще изпрати във вратата на Серджио Пат 1-1. Фернандо Каранга вече се е разписал в историята срещу Лудогорец. Ето, че при завръщането си обратно в игра за червените отново намира път във вратата на разграчани. Осюга с подаването в перспектива успя да намери празното пространство, тази зона в отбраната на Лудогорец, която нямаше човек. Антон Недялков не беше в своята позиция и оттам насетне Серджио Пат веднъж излязъл в опит да изпревари Фернандо Каранга. Видя, че няма как да изпревари бразилеца и трябваше да бъде доста по-внимателен при своите действията. Каранга не сбърка. Беше набързо затворената му сега. Самия Петровски трябваше да действа скоростно, за да комбинира със свой съотборник Рик Джоната. Много технично също. Толкова красиво! Какво изпълнение от Антон Недялков. 2 на 1 за домакините. Вълшебно изпълнение от Антон Недялков. И бившия футболист на ЦСКА се разписва във вратата. Видяхме и част от статистиката към този момент за повече от нея, обаче само след малко, защото пада втори гол за Берое. Вини Триволет този път се възползва от прекрасния пробив и асистенцията, която Стефан Гаврилов направи и отново вдига всички свои съотборници и от резервната скамейка на крака. Много хубаво подаване към Вини Триволет между краката на Ягодински. Просто паса, дори с малко късмет, че топката мина между краката на централния защитник, след като Стефан Гаврилов игра с нея. Но отново, Уерик, за който говорихме, че леко се е позагубил, също с ключово отиграване. Днес няма да започне срещата от първата минута, но със сигурност е една много добра опция за това. Ако в даден момент нападението на столичани не работи, да може да се появи от резервната скамейка. Сега възможно за Етери. Резултатът открит в 8-та минута. 1 на 0. Йоаким Карсела успява да отбележи попадение във вратата на Александър Любенов. Мечтано начало за виолетовите. Топката попадна на пътя на Карсела. Лошо изчистване там от страна на Красимир Станоев. И след това върхлитъшкия Йоаким Красело успя да прати топката зад гърба на Александър Любенов. 1 на 0 за Етър. Абсолютно непокрит бе футболистът с номер 18 в тази ситуация. Щастливо или не, Етър повежда.
Определено, Жан-Марк Тибуе от началото на срещата се нрави с своите изяви. Пада в ръцете на Ангел Мартинов. Първо полувреме, което по никакъв начин не показва, че Локомотив София има идея как да застраши. Ангел Мартинов стартира с невероятно попадение и развито такова по десния фланг на столичните железничари, и Карлос Франса по най-бързия начин не успява да покаже защо е толкова ценен. Димитър Митков е футболиста, който попада в прегръдките на своите съотборници. Извинявам се за лошото виждане, което имах. Стив Трауре е футболиста, който подаде на Димитър Митков. Изпревари Димитър Митков, Ангел Мартинов в последствие се получи сблъсък с стража на домакините. Няма да има, струва ми се, никакви съмнения за редовността на това попадение.